Така. Това е филмче от Айфеловата кула, втория етаж. Ето реката Сена. Това е Болонския лес, не знам дали ще вижда. Тях финансов център. Триумфалната арка би трябвало да се вижда от тук в центъра на кадъра е. Нямаме, продължаваме в Сена. Хората, които зяпат. Върха на Айфеловата кула. Продължаваме. Сега ще покажа Нотр-Дам. Нотр-Дам, не знам дали се вижда, има две кули, прочет на Сена. Има една кадрала с златен купол, трябва да се гледа вляво от нея. Това е Нотр-Дам. Ето долу. Лодките, с които се правят крузове, с които се направят круз по Сена.